като Филип. Всички го знаят като Филип Аврамов, но още повече хора от всички, смисъл още повече от всички, го знаят като Фицата. Фицата, който сега ще ни разкаже какво трябва за едно представление да стане добро, дали ще ни разкаже най-хубавия CV, най-интересния CV и защо всичко в живота приема с усмивка дори лошите неща. Фицата Филип Аврамов. В кои представления можем да те гледаме сега? Най-новото е пиесата, която се обърква. Това е... ще си играя на 4 юни в Сълза и смях. Иначе в момента репетирам с Майя Бежанска едно чисто ново представление с режисьор Николай Гундаров по негови текстове, които всъщност са от 80-те години на миналия век. Ни снимки, които ми предстоят пак в 80-те години, но на много хубав български филм, който се казва «Искам телефон», но той те първо предстои. Затова моето шоу, защото съм известен, остана малко по-назад във времето, но всички мои фенове могат да го наблюдават на 9 август в София Summer Fest. Така че много интензивен период предстои с турнета, с доста репетиции. В какво се крие успехът на един спектакъл? В неговата комуникативност, в неговата разбираемост, според мен, в драматургията, която следваш, и най-вече да докосваш хората, т.е. да се припознават в него. А когато си недоволен от нещо, по какъв начин го показваш, изразяваш? Аз имах тежко наследство от баща си, недоволството на неговите ремонти, и когато всъщност пораснах, разбрах, че не искам да постъпвам така. Мене ми харесва, когато почна нещо, да има усмихнато човече, вместо да се заяждам с дребни неща и те да ми отвръщат. Защото пък имаше една приказка за ситото. Нали, един човек влязъл в едно мазе и фраснал едно сито, то се върнало и го ударило по главата. Той пак го хвърлил на другата страна. Обаче, то пак се върнало и го шибнало в кръка. Най-накрая решил, че вече няма, и така го дръгнал в земята, то го ударило в главата, докато не фанал една брадва и не го разкъртил цялото. Но не, не, чак толкова не да. Всъщност, тази приказка е много показателна за много неща в България, но не смятам, че така по този начин трябва да върви живота въобще. Обичаш ли да разказваш витове? Ами, да, не много, защото те не са много, как да кажа, за разказване. Любимия ми вид, даже го включих напоследък от един месец насам, за един луд човек, който го вкарали в психиатрията, и той си изровил една дупчица и почна да гледа през дупчицата и гледа, гледа. И така това 3-5 седмици накрая лекуващия влиза, седи и го гледа. Мога ли да погледна там в дупчицата? Той седи, лекаря, гледа и вика, ма тук нищо не се вижда. Абе, аз 5 седмици седим и гледам, то от първия път иска да види. За кой е по-луд? Да. То не го знаех. Браво, Фица! То не го знаех. То хареса ми. Сега, да, за ремонтите, да, винаги започва с усмивка, обаче малко или много в процеса на ремонта нещата минават в друго човече, в друга физиономия. А относно за това какво трябва един спектакъл да стане, наистина звучи като клише, че сам човек нищо не може да направи. И в спектакъл, дори и в моноспектаклите, ако щеш, все пак трябва да има автор, все пак трябва да има режисьор. Както в спектакъла, така и в, ето, в нашето предаване, независимо, че имаме номер едно Гала, скъпа ти царица, наша си номер едно, ти самичка, без целия екип, без целия отбор, който е, няма да може да се получи това, което се получава при нас наистина. Така че мисля, че тази колективна работа за колективните неща е много важна. И за театъра, и за спорта, и за телевизията. Ама направи ми впечатление, виж, той се връща пък сега в 80-те години. Ето ще прави пиеса по текстове на Гундаров в 80-те години. Някакъв филм. Абе, хората май наистина са обладани от някаква носталгия. Многото време, не си харесваме времето. Изкуственият ни помита. Ма след 50 години се връщат в нашето време, точно може да направят пиеса за теб, Гала, между другото. Да. Колко години кажа? Право, вие днес какво ви става, бе? Да не видаме гробището, нещо. Заговорихме за гробоамория. Гробоамория, това е. Тая музика, това ли означава?
Стига забавляваме се, понякога и малко черен хумор. Надявам се зрителите ни да се забавляват и те с нас. Продължаваме след рекламата. Днес си имаме много специална среща. Кичка Будурова ще дойде в студиото ни. Джуджи ще ни разкаже за камъните, мегалитите от Карнак. Ник Токбел още е така интересен. Светлето вече е за Барколио. О, Светле. Утро. Здраве.